السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Няколко дни преди някой е показал една видео, че в един Африка един молви рецитира Коран, учи Коран и така той наказва на своите студенти. И ако някой няма знае арабски език и той е почти 18 или 19 годишно момче, и как е възможно, че всеки да произнася арабските думи както трябва, и така хората не четат Корана, и то е, че много от мусулманите не знаят как да четат Коран, които не са араби. Затова, че ако искате да научите Корана, така да научите на другите, че хората да обичат да учат. В предишните дни една японска жена, която живее тук, тя дойде да се среща с мен. Тя направи бейт преди няколко дни. Тя каза, че през 3 години с благословието на Бога тя навършила Корана, завърши Корана, и така тя учи Коран, и така тя каза, че тя иска да рецитира. Аз казах да, и така тя от сърцето рецитира Аятул Курси, стихове от Корана, че се чудих. Коран трябва да четаме от сърцето си, да не само да показваме на хората, да излизат звуци от гърлото. Не така. Аллах е дал заповед да рецитираме Корана, спирайки спокойно и колкото възможно да произнесем истинския акцент, така да рецитираме Корана. Но ако мислим, че като арабите ние да четем Корана, то е трудно. Има няколко азбука, които не са араби, те не могат да произнасят тези думи. И само това, че те са живели в арабите,
така и са японските хора, които не произнасят няколко азбука, хе и хе, те не могат да правят разлика между тези двете азбука, или как произнасяше тия те, там излизаше звука на хе. Слушайки Корана от тази японска жена, мислех, че има и такива много други хора, които не могат да произнасят тези арабски думи както трябва. Но най-важното е да обичаме думите на Аллах и колкото е възможно да произнасяме тези думи както трябва. И това не е целта, че да станем кари или да участваме в тези програми, където те участват. Хазрат Билал разилата анху, който не може да се произнася шин, той като ашаду не може да се казваше, той казва се асаду. Затова в нашия джамат онези хора, които преди не са мусулмани, те когато влизат в джамат Ахмадия, когато приемат исляма, както и казах, че повечето мусулмани те не знаят как да рецитират Корана. Има и нашите мисионери, те учат Корана на хората от началото. И ние имаме тази работа да учим Корана на другите. Затова онези, които учат Корана на другите, те така да учат, че хората да обичат Корана и да имат, да харесват да учат Корана. Тази пакистанска жена, която научила Корана на тази японска жена, това изличва се, че тя така научила на Корана на тази японска жена, че тя обича сега да чете Корана. Затова да не мислим, че ако няма да произнесем думи, както трябва да изоставим да четем Корана. Най-важното е да четем Корана. Само заради това, че няколко думи ние не можем да произнасяме както трябва, да оставим да четем Корана, това не е добре. Най-важното е да четем Корана всеки ден и да рецитираме Корана. Колкото е възможно за истинския звук или акцент, това с така да четем Корана и да лека по лека да правим да четем по-хубаво. Втория халиф казва, че ние да четем Коран като кари и всяка дума да произнасяме като един учен произнася. Аллах казва, че Аллах не казва така. Той казва, че моята жена, която е починала, казваше, че тя научеше Корана на другите. Тя за своите деца тя е направила така да другите учители да учат. Метахер казва, че тези учители много дадоха наказание. И в нашите пръстите оставиха няколко клонки на дървета. И така нашите учители наказваха на нас. И така биха на нас. Само заради това, че ние защо не произнасим истинския звук. Ние хората, които сме от Панджаб, че ние не може да произнасяме тези думи като арабите.
втория халиф, когато казва тази случка, че един арабин дойде при обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато Масия алейхиссалату вассалам дава 3 пъти и произнасял зуад. Той каза, че вие не може да станете обещания Масия, защото вие не може да произнесете думата зуад. Това не беше правилно. Всяка държава има своя акцент. Арабите също казват, че ние сме наткин без зад. Ние не може да произнасяме урду както трябва. Втория халиф каза, че хората от Хиндустан те не произнасят дуад или зуад казват. И арабите също казват, че ние само арабите казват, само ние сме, които сме произнасяме думата азбуката зуад както трябва. Много хора знаят това нещо, но има и такива хора, които винаги казват, една пакистанска мусулманка се вяни с един арабин, когато тя произнася думата от гърлото си, тя мисли, че тя правилно произнася тези думи, но това не е правилно. В няколко малките събрания тя казва на се подиграва с другите, че пакистанските жени не могат да произнасят правилно арабските думи. И арабите се смиват на тях. Аз не мисля, че всеки арабин е такъв, който така подиграва. Може би тези арабите, в които тия се мъжи там, може би някой се подиграва. Ислямската работа е, че ние да хората да се познаят с учението на Бога и така да обичат Корана. И всеки човек има различен акцент и всеки, когато трябва, опитва да чете както трябва и така трябва да чете. Наистина, че да четем както пише Корана. И онези, които могат да помагат на новите мусулмани, те трябва да ги научат както трябва, но да подиграват с тях, това не е позволено. Затова, ако някой знаят истинския акцент, те не трябва да подиграва с другите, защото всеки народ има своя акцент. И всеки народ не може да произнасят думите, арабските думи както трябва. Сега ще ви разказвам няколко другите случки от втория халиф, разиаллаху таала анху. Той казва на едно място, че известно е за състоянието на мусулманите. Той казва, дава един пример, че има пример, че един човек беше, който беше много страхлив, но той мисля, че той е много храбър. В старото време имаше навик, че който били много храбри хора, те направили някакви знаци на рамото си. И така той отиде при човека, че той да рецитира, да пише там, като лъв да прави на неговото рамо. И когато той там започва да работи с иглата, тогава той имаше болка. То онези човек, който искаше да рисува лъв, той каза, че искам да рисувам лъв.
че той каза, че започвам от опашка на лъва. Той казва, че ако няма да рисуваш опашката, няма да стане лъв. Започвай да рисувай друго нещо. Тогава той каза, че сега ще рисувам на дясната ръка на лъва. Тогава той каза, че ако няма да рисуваш дясната ръка на лъва, няма да стане лъв. Той каза, че да, сега няма да рисувам. Тогава третия път, тогава когато искаше да рисува на крака на лъв и след това глава на и най-накрая това, което искаше да рисува. И тогава онзи човек, който искаше, то мислеше, той е много храбър, че защо не рисуваш лъва? Тогава този човек, който рисуваше, той отговори, че сега не е останало нищо. Какво да рисувам на твоето рамо? Тогава той каза, това е състоянието на мусулманите, че много претендират, но не работят както трябва, както те посветват на другите. Това няма отношение с учението на Корана, че да изоставяте това, да изоставяте това, но за себе си казвате, всичко е позволено. Затова втория халиф каза, че нашия дядо Мир Насир Наваб Сахиб казваше, че от началото той беше внук на Мир Дар Сахиб. Там имаха манго. Той казваше, че в сутрин, когато баща и майка и другите, когато искат да ядат манго, и аз започнах да и тогава, когато взех няколко манго и сладкото манго взех и ядах малко и оставих там и казах, че това не е сладко. И така, когато всичките ядоха, и аз искам да ям тези манго. Един ден моя брат каза, големия брат каза, че аз също искам да тези манго ям, които не са сладки. И така, когато той започна да яде моите манго, той каза, че те са сладки. И когато той ядеше манго, сладките манго той оставяше на едно място и казваше, че другите ядеше с другите манго. Втория халиф каза, това е състоянието на мусулманите. Онези, които казват да има шария, какво е тяхното състояние, което те не знаят нищо за исляма. Защо те казват, че да има шарият, но те самите не знаят какво има шарият. Те измамят с другите. Мир Насир Сахиб беше едно дете, но тук нарочно казват лъжа. Ако такива ходжи ще бъдат там, те няма да изоставят нищо. Те ще ядат всичко, без да правят разлика. През нашето време улема, ходжите, така измаме с другите. Ние гледаме тези неща. Това е много голямо изпитание за исляма. Заради тези ходжите, другите хора, които правят измами с другите, те гледат, когато тези улема измамят на другите, те също мислят, че това е позволено от исляма. Нека Аллах да бъде милостив с мусулманите, да ги пази от тези неща. И след това, връщайки си внимание на това нещо, че как ние да
увеличаваме нашата вяра и как да имаме връзка с нашия Бог. Втория халиф каза, той възпитава, посветвайки на джамата, ако вие ще имате страх от Бога и се молите и ще споменавате на Бога и ще се молите сутринната молитва тахаджуд и така и тогава Аллах ще ви даде истинските сънища и ще ви даде откровението си и така ще ви показва истинското чудо. И това е истинското чудо, че което човек сам има промяна в себе си. Много са велики чудесата на Авраам и Мусей и Хазрат Иса алейхиссалату вассалам, но докато е въпросът за себе си, най-голямото чудо е, че когато той гледа себе си. Сега хората питат, че питат за тези неща, затова трябва да имаме връзка с Бога. Така да увеличава, как да увеличаваме вярата си. Втория халиф казва за Шахзада Абдул Латиф Сахиб, който стана мъченик. Гледайте на него, че когато той е приел Ахмадия, той остана в Кадиян и се върна обратно в Кабул. И хората казаха на него, че да отказва и от Ахмадия джамат. Той каза, че не мога да отказвам. Когато започнах да се върна от Кадиян, там Аллах ми показал, че хората ще дадат проблеми на теб. Тези неща, които са близнеците, те трябва да станат в ръцете ми. Защото Аллах е казал преди това. Вижте, Аллах е показал на него истинските си неща. Ако човек гледа сън и състрахувайки да не казва на другите, това е друго нещо. Но хората имат много, вярват в своите сънища. Затова ако вярата на човека е много силна и има връзка с Бога, тогава човек той не се страхува от хората, материалните хора. Втория пример така дава муслим Ауд Разитан, че Суфи Ахмад Джан Сахиб бил много велик човек, беше много праведен човек. Един път Махараджа Джаму е поканен на него, че елате в Джаму и да се молите за мен. Но той отказва от това и каза, ако искате да се моля, тогава вие трябва да идвате при мен. Ако има връзка с Бога, тогава човек не се страхува от другите. Преди обещания Масия алейхиссалату вассалам, хората обичаха на него и уважаваха на него, на обещания Масия алейхиссалату вассалам, но след неговото претендиране хората отказваха от него. За такава състояние втория халиф разказва, че вижте за книгата му Брахине Ахмадия беше много известна. Хората започнаха да имат връзка с него. И от тях също беше един човек Суфи Ахмад Джан Сахиб, който е каза на раджа, ти трябва да идваш при мен за молитвата. Но преди претендирането на обещания Масия алейхиссалату вассалам, Суфи Ахмад Джан Сахиб каза на него, той написал за него, सब मरीजों की है तुम्हीं पर नजर तुम मसीहा बनो खुदा के लिए. Че това означава, че всеки гледа към вас, че вие да станете Масия. Аллах е дал на него знание, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е истинския Масия. Но тези хора нямаха
да гледат такива неща, но когато Аллах е дал на вас това тази сила, с която ислям да има победа в света. И тази вода Бог, когато дал на него, с която мусулмани да стават живи. Но другите хората отказваха от обещания Месия алейхиссалату вассалам. И така дадоха отговор на него, че ние мислехме, че ти си злато, но ти не си злато. И първия ден само 40 човека правиха бейт на побраката на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Но преди хора, хиляди хора обичаха и уважаваха на обещания Месия алейхиссалату вассалам. И казаха, че сега ислям ще стане жив чрез него. Но когато той каза, че аз съм обещания Месия, хората отказваха от него. Молви Мохамед Хусейн Сахиб каза, че когато беше публикувана книгата Брахини Ахмадия, пеша отидох в Кадиян. И казах на Мирза Сахиб, че през последните 13 века никой човек не е служил на исляма така, както ти си служил на исляма. Вижте, сега няколко има телевизионни канали. Те също казват, че имаше нужда от един имам по такава време, но не мислят, че дали някой е дошъл или не. Те са сляпи хора, на когото Бог е направил злато, те отказват от него. Не гледат свидетелството на Бога. Те гледат към тъмнината на своите себе си. И така и те заблуждават на другите мусулмани. Нека Аллах да им даде светлина. Амин. Един път, че на една събранието Шура през 1931 година, втория халиф каза на хората, че чрез мен това е най-важното. Да отиваме Дарул Бейт. Обещания Месия алейхиссалату вассалам особено е казал. И за Лудхияна той е казал, че вратата за Бабу Луд, където Даджал ще бъде убито. И на такава място, където обещания Месия алейхиссалату вассалам е дошъл там, хората също трябва да отиват там. И когато първия халиф каза, че трябва да вземете бейт, тогава той каза, че няма да вземем този бейт в Кадиян. Тогава те отидоха в Лудхияна. И там Суфи Ахмад Джан Сахиб почина преди това нещо. И той беше от онези хора, които направиха бейт преди да претендира обещания Месия алейхиссалату вассалам. Той каза на своите деца, че Хазрат Мирза Сахиб ще претендира че той е обещания Месия. Вие трябва да вярвате в него. И така неговото цялото семейство вярва в него. И така и първия халиф и неговата жена и другите последователи отидоха там. Хазрат Муслим Мауд казва, че ние трябва да правим там нишан и да правим събрание там в Лудхияна. Първия път 40 човека направиха бейт да напишеме техните имена там. Тази къща е пари джамат. Колкото е възможно джамат построи там. Ще имаме, опитваме да направим това място хубаво за Лудхияна и за преказание за муслима. От втория халиф казва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е сънувал, че пред него
има грозде от рая и след това някой казва на него, че това е за Абу Джахал. Това беше тълкуване на този сън, че неговия син Икрама ще приеме исляма. И така втория халиф казва, че Аллах е направил така, че синът на Абу Джахал толкова праведен стана, че той е дал много голяма ятва за исляма. В една битка, когато имаше много проблеми за мусулманите, и така и християните убиха на мусулманите, тогава много мусулманите станаха мъченици. Икрама каза, че аз не мога да гледам това нещо. Той беше син на Абу Джахал. Той отиде при офицер, че позволете на мен, че аз да нападам на тях. Той е взел със себе си 60 човека, храбри човека, и така те нападнаха на враговете. Така нападнаха на враговете, че те там избягаха от полето на битката. И така имаше победа на мусулманите. И онези хора, които бяха с Икрама, повече от тях станаха мъченици. Той също беше много ранен. Един човек отишъл при него да го дава вода да пие. Но когато той гледа, че Хазрат Сухейл, че той гледа към водата, той каза на този човек, че отивай при Сухейл, давай на него тази вода. Че аз не мога да търпя, че моя брат иска вода и аз да пия вода. И когато този човек отиде при втория човек, Сухейл каза, че се гледа към Хариса и каза, че Харис иска да пие вода. Каза, че отивай при Харис. Когато този човек отиде при Харис, той стана мъченик. И когато обратно ще се върне към Сухейл и към Икрама, двама бяха мъченици. И ако някой човек е лъжлив човек, кой може да казва, че неговия син също ще стане като него? И в Корана написани са такива примери. В Корана пише, истинското нещо е това, че как Аллах избъдва своите предсказания. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям е гледал този сън, той стана притеснен, че как грозде от рая ще бъдат дадени на Абу Джахал. Тълкуването беше, че неговия син стана мусулманин и той е ятвал за исляма. Втория халиф казва, че обещания Масия алейхиссалату вассалам в това предсказание за Муслим Мауд, като другите предсказания има много свидетели, че много стари хора от Кадиян каза, че ние не знаехме на вас, че ние мислихме, че Гулам Муслим Муртаза има само един син, който се казва Гулам Абдул Кадир. Гулам Кадир. Онзи човек, който не беше известен в своето село, той така казва по името на Бога, че Аллах ще му даде един син, който ще бъде известен в целия свят. И хората ще знаят на него и той ще проповядва в целия свят исляма. Той ще направи 3 от 4, че чрез това предсказание той ще се ражда от 4-та година. Това предсказание беше 1886 година и Муслим Мауд се ражда 1889 година. И първия бед обещания Масия алейхиссалату вассалам е взел 23 март 1889 година. И в нашия джамаат и другите също знаят това нещо.
И те искаха да питат, че кой ще стане този сън, този син, за когото е казал обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така обещания Масия алейхиссалату вассалам е дал на неговия син името Махмуд Ахмад. Докато беше предсказание, че децата ще бъдат живи, но хората очакваха, че това предсказание е заради този син. В Лудхиана има различните отношения за Ахмадия джамаат. Най-първия бейт има в Лудхиана, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е възел първия бейт в Лудхиана. Това е едно отношение. След това Молви Нурудин Сайб стана първия халиф. Неговата сватба стана в Лудхиана. Това е второто отношение. И в това предсказание има отношение за един за син. Втория халиф каза, че в детството аз живеех в Лудхиана. Бях много малък, не помня нищо. Бях 2-годишно момче, но той помни няколко неща от детството си. Той казва, че в къщата, където живеехме, той беше там на улицата. Когато излязох на улицата, беше едно малко момче. Той е хвърлил няколко мъртво нещо към мен и аз плачах. И помня този пазар. Не знам, че какъв беше този пазар. И живеех там няколко месеца. И затова този град има няколко отношения с Ахмадия джамаат. Втория халиф казва, този град е много специален град. Те мисля, че онези неща, които са от Бога, хората стават врагове за тези неща. За предсказание за Муслим Мауд имаше събрание в Лахор и в Гурдаспур. Хората не бяха против това нещо. Че въпреки, че казах на хората, че аз съм Муслим Мауд, никой не говори против мен, но когато влязох в Лудхиана и хората станаха против пред мен и хората така казаха, че Мирза е мъртъв. Те не знаеха учението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Затова така те подиграваха с мен. Втори халиф се моли така, нека хората на Лудхиана да приемат на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И онези, които сега са врагове, те да станат приятели на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Един последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам, както е обича на него, втория халиф разказва, че Мия Абдулла Сахиб Санори, разияллаху таала анху, той много обичаше на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Един път дошъл в Кадиян и се срещна с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Обещания Масия алейхиссалату вассалам взел някаква работа от него. Мия Абдулла Сахиб Санори, когато завърши неговия отпуск, и той е взел, казах на него, че искам да се върна обратно. Обещание Масия алейхиссалату вассалам каза,
че трябва да останеш тук. Тогава той написал писмо за своя офис и отговор дойде, че няма повече отпуск за теб. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, не, ти трябва да останеш тук. Така Абдулла Сайб Суньори пише на своя офис, че не мога да дойда на работа. Той остана 3-4 месеца в Кадиян и когато се върна и няколко офицер беше, че който офицер е казал на теб, че ти не можеш да работиш, той нямаше право да пише за теб така. И така те не само дадоха обратно работа на него, също дадоха заплата за тези 3-4 месеца за него. Втория халиф каза, че пътувах към Лахор. По пътя тази случка е също публикувана в Ал-Хакъм през 1934 година. Втория халиф каза, че Мунши Сахиб така казва, че той работеше в сада. Един път оставих работата и отидох в Кадиян. Третия ден казах да се искам да се върна. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че трябва да останеш. И един месец останах там. Цялата всичките неща бяха в къщата ми и писмата идваха, много строги писма против мен и аз забравих всичко. Само останах в Кадиян. Имаше такъв вкус, че не исках да се върна на работата си. И най-накрая дойде едно много строго писмо. Оставих това писмо пред обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той, когато чете, той каза, че пиши, че аз не мога да идвам сега. И след един месец пак мина един месец. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че сега да се върнете. Отидох в Капуртhala и отидох в Парисадия да зная, че какво ще стане за мен, за моята работа. Когато отидох в къщата на Садия, той каза Муншиджи, че Мирза Сахиб е спирал на вас. Аз отговорих да. Садия каза, че негова заповед е на първо място. Второ халиф каза, че когато обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че написах думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че не мога да идвам сега. И те бяха такива хора, които така обичаха на обещания Масия. Нашите приятели, колкото те са слаби, но ако последователите на Мусей ще ни дадат пример, ние може да им казваме, че ако в страшния съд последователите на Исус ще дадат своите примери, тогава ние може да представим нашите последователи на обещания Масия алейхиссалату вассалам като пример. Както пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че не мога да правя разлика между моите последователи и последователите на обещания Масия. Те са онези хора, те бяха като Абу Бакър, като Усман, като Умар и като Али разияллаху анху. И като другите последователи, те също дадоха жертва по пътя на Аллах. И те били винаги готови по пътя на Аллах да дадат жертви. Първия халиф на джамаат много дава уважение на него, но той много е жертвал за Аллах. Когато той дойде в Кадиян, той работеше в Бехера. Имаше клиник там.
Но когато обещания Масия алейхиссалату вассалам каза на него, че трябва да останеш тук, обещания Масия каза, защо искаш да отиваш? Трябва да останеш тук. Тогава той не се върна към своя град Бахира. Той изпратил другия човек да докара неговите вещи оттам. То е ятвата, за която всеки Ахмади трябва да опитва да има това място, както само да имаме философска вяра, това няма да даде полза. Трябва да има такава вяра, в която има обич. Ако някой претендира, че той обича, няма истина в това, защото той не е гледал истината от сърцето. Той е гледал това нещо от очите си. Онзи човек, който гледа тези неща от сърцето си и приема имама, на него никой може да измами. Затова философията не дава сила. Нека Аллах да ни даде възможността, че ние да приемаме на имама от нашето сърце. Винаги да се познаваме с имама и няма никога дявол да ни измами. След намаз има едно джаназе, нашия дървеш брат Молви Садик Сахиб. На 8-20 юли той почина. Той се ражда в град Феслабад. Когато беше 15 годишно момче, той отиде в Кадиян. През 1936 година и се срещна с втория халиф. И от Кадиян до Амритсър и Амритсър до Лахор нямаше пари, той пеша се върна обратно към своя град. 1940 година, че той иска да участва в Техрик-и Җадид, че Техрик-и Җадид свърши. Аз бях по това време студент, но сега трябва да позволите на мен да участвам в Техрик-и Җадид. Тогава той работеше. След това Молви Хуршид Ахмед Сахиб, с него той работеше в Синд на земята на джамата. И същата година, когато раздели Хиндустан, той остана в Кадиян. И той остана в Кадиян и ятвувайки там той остана. Той много проповядваше в Кадиян и в Мадраса Ахмадия Кадиян той стана учител. 3 години той е чел санскрит и така той взел така и Байбъл, Гита, той е чел тези книги също. Той е написал статии за християнството и така той преведал различните книги. И той е написал статии в Ал-Фазл. И той постоянно пишеше тези статии до 2013 година. Повече от 60 години той е написал тези статии. И в различните другите той е написал тези статии в Хиндустан. Той е написал една книга също, която е публикувана от Назара Давт Таблиг. Неговите статии и поеми са много известни.
И четвъртия халиф също хвали на него за неговите статии. Той беше много праведен човек. Винаги извършеше своята работа сам себе си. И така той възпитавал своите деца също. И така, когато той построил своята къща, той връщал своя другата къща на Анджуман. Това е много хубав пример. Преди да почине, той каза на най-малкия син, че аз ще почина. Той направил 2 сватби. Първата сватба 1944 година. Втората сватба той направи 1956 година. От втората сватба Аллах му е дал 5 синови и една дъщеря. Хузур рецитира имената на синовете. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и неговите деца да станат винаги имат силна връзка с хилафът. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.